Мечтата ми беше да имам собствен цирк и да показвам това, което са нашите умения. А Цирк Иванов е на 20 години. Да. А ти от колко време си на манежа? Много се гордея, че успявам да продължа тази традиция, която аз преди бях най-малкия и бях горе. Да. А сега аз съм долу и минавам с тази стълба заедно с моите деца. И моя основен номер, коронен, така да се нарича, който до ден днешен работа, антипод. Това е жонглерство с крака. Жонглирам различни предмети с крака и ръце. Да. Сега правя номер на въжета и вече го правя от 3-4 години. Когато хората дойдат на цирк, много пъти са кисели, много пъти са сърдити, виждаш умислени, и когато излизат и когато си тръгват и видиш, че хората са доволни. В кино имаме и други задължения, освен манежа. Ние сме едно цяло, което движат с този цирк. Някой се занимава с организацията, друг с това да се включи ток на време, вода, транспорт. Ние сме всичко. Имате ли се делегирани такива задължения? Всички сме. Всеки един от нас има различни задължения, да. Ние сме и шофьори, и организатори, всичко сме си ние, да. Може би обидно е отношението на общините и на държавата най-вече, защото, как да кажа, няма никакво отношение към нас, като към едно изкуство, като хора, които се занимават с култура или че носим нещо положително на града, в който идваме. Просто когато отидеш в един град и ти така изстрелят някаква наем за терена най-малкото, което е няколко хиляди лева за един ден, което ние просто като, как да кажа, като приход няма изобщо как да го генерираме. Да. Много пъти сме чистили всякакви сметища и криви поляни и разорани ниви и така нататък, само и само, нали, да сме... Дават ли такова пространство? Да. Не, просто не ти ги дават. Да, много пъти не ги дават или да дават нещо такова, което... С интернет и с нещата, които... Новите технологии, виждам, че децата са много така по-насочени. Има ли промяна в децата като публика? Всяка следваща година има огромна промяна. Какво наблюдавате? Разкажете. Цирк е имало, ще има, и докато има деца, винаги ще има цирк. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте извън Райската градина с мен, Ева Веселинова. Абонирайте се за канала на предаването в YouTube, за да не пропускате новите епизоди. Ако харесвате работата ми и искате да подкрепите предаването, можете да го направите в Patreon. Ще оставя линк тук долу в описанието под видеото. А сега, в студиото, в моята Райска градина са Цирк Иванов. Започвам подред. Тук са Христо и Деси Иванови, техните прекрасни деца, Ани, голямата дъщеря, по-малката Криси и най-малкото попълнение Девин. Здравейте, добре сте ми дошли. Здравейте. За мен е изключително удоволствие. Ето тук ще си имам ко-водещ. Готов ли се? Чувстваш ли се готов? Да. Двамата с него ще ми помага и ще водим заедно. Шегувам се, разбира се. Много се радвам, че сте тук. Искам да разкажем историята на вашето голямо семейство, наречено Цирк Иванов. Вие даже имате попълнения, които не са тук в момента. Да, някои отсъстват. И най-малката, членка на нашето семейство, нашата внучка Алис, която е на 2 годинки. Вау, добре, имате си най-малък член. Но нека да започнем от самото начало. Как създадохте Цирк Иванов? Как започна всичко? От малък, работейки в циркове в Италия, в Европа, и имах тази мечта да създам нещо малко, но свое. В България? Първо роди се в Италия, Цирк Иванов, преди 20 години вече. На открито небе, на площадите на италиански градове. Моето семейство ме подкрепи и по-малко разраснахме, върнахме се в България и това, пак казвам, мечтата ми беше да имам собствен цирк и да показвам това, което са нашите умения. А Цирк Иванов е на 20 години. Да. А ти от колко време си на манежа? Аз от малък, от 9 годишна възраст почнах да влизам в манежа с моята сестра и моят баща, който те на времето са били държавни
артисти, които са работили в Русия, баща ми в Америка. Заедно са били на фестивала на Монте-Карло и от 89-та стартират сами да изпълняват номер с першове, който е една тръба, която се слага на челото и аз и сестра ми се качвахме горе на тази тръба. Сега ти изпълняваш този номер Да, с твоя най-малък син. Да, точно така и така много се гордея, че успявам да продължа тази традиция, която аз преди бях най-малкия и бях горе, Да. а сега аз съм долу и минавам с тази стълба заедно с моите деца и Много правиме интересно. този номер, който аз съм правил като малък, само че бях горе. Това не е ли много опасно? Не изглежда много опасно. Ние сме обезопасени. Да, Обезопасени сме, но е много трудно да имаш доверие на този, който те балансира, да бъдеш спокоен, да се създаде един синхрон между този, който е портора и който е горе на перша. Да. И Стига се до постига с най-високата репетиции. точка всъщност на на купола, шатрата. Да. на шатрата, да. Ти страхуваш ли се, като се качваш там горе? Не. Даже искам да ми е по-високо. Още по-искаш по-висока шатра. Ще трябва да- Направо да скъсаме шатрата и И да излезеш навън. да. Баща ти може ли да толкова високо да те качи? Разкажи ми за първи път, когато го направи, на колко години беше, когато направи този номер за първи път? Не помня. А сега на колко си? На 8,5. На колко беше, когато го направи за първи път? Почнахме репетиции, когато беше на 6. По-малко, за да придобие навика с пространството, с височината и признавам, че се иска доста смело за едно детенце да има доверието и да се качва на А тези той толкова височини. смел ли беше от началото, както сега? Не. Не толкова. Аз имам спомен, когато изпълнявах този номер и имаш около тебе едно пространство, което е празно, виждаш цирка, публиката и трябва да имаш доверие на партньора, който е отдолу и нямаш къде да се Всички хванеш. са затейли дъх. Да. И затова признавам, че беше много смел като малък Браво. и той, и тя. И тя го И изпълнявала тя като също, по-малка. да. Не, И тя сега? все още. А тя все още. Да. Да, сега се сетих. Да, тя прави горе стойка, Да, която той да. е така си иска доста синхрон, за да можеш и единия и другия в един момент да изпълняват две различни. А вие имате много умения и изпълнявате страшно много и номера, и освен задължения, които си имате в цирка си и в самата програма, всеки един от вас има много номера. Нека да кажем уменията ви, които имате. Ти имаш със сигурност най-много умения. Ще не стигне времето да ги изброим. Едно от, мисля, че най-важното е да имаш търпение. Защото се работи с много хора, с публика, Да. но иначе като умения, моя основен номер, който работя от 10 годишен, е баланс на цилиндри, който вече до ден днешен все още работя. И много други неща. Сега Много други, да. трудно е да се изброят всичките. Скромнич, той е много скромнич. Кажи ти, моля. Разкажи ти. Аз какво да кажа? Когато за първи път го видях него на манежа, точно може би това беше първото нещо, което много ме впечатли, че изпълняваше много неща. Нали, аз не знаех предварително какво ще видя в тая програма, обаче да, баланса на цилиндри, който правеше, имаше илюзионно шоу, имаше въздушен номер, акробатичен и накрая последното, с което излезе, беше като засвири на тромпета, с музикална колонада и наистина това беше, което най-много ме впечатли за първи път, когато го видях на манежа. Иначе ние принципно се познаваме от бебета. Така ли? Да, щях да попитам от кога сте заедно. Неговите родители, моите родители също са циркови артисти. И са били заедно. Да, са били заедно, нали, в много държави по света са работили заедно в различни трупи. Нали, те ни разказват, че ние като сме били много мънички сме си играли, обаче нямаме такъв спомен. Да. Вече като голями, така сега пак си играете като големи.
но на по-други игри. Добре, разкажи ни за твоите умения. Ти водиш много умело цялата програма. Ами, общо взето, да, съм може би човека в цялата фамилия, който така най-не му се затваря устата и винаги микрофон е в моите ръце. Да. Иначе, по принцип, от малка мечта ми беше да се занимавам с въздушна акробатика. Сбъднах си мечтата, много жанрове въздушни съм изпълнявала до сега. С животни съм работила, била съм асистентка на фокусници. В смисъл, в цирка човек може да прави толкова много неща. Няма как да ти омръзне да правиш много време едно и също и да ти омръзне. Тръпката от новите така предизвикателства винаги има. Може би това е едно от най-хубавите неща в нашата професия. Сега, ваш ред е да ми кажете за вашите умения. Аз ги знам, но нека да ги научат и нашите зрители. Кой ще започне пръв? Момичетата, хайде. Път на дамите, кажи път на дамите. Път на дамите. Добре, първо най-малката. Хайде, каката да започне? Кой да започне? Хайде. Добре, аз ще започна. Да. Съм на манежа от 4 годишна възраст. Първоначално влизах на висока опъната тел с още 3 жени с трупа и ме носеха на рамената, докато жената минаваше с завързани очи на тази висока тел. Жената те носи? Ме носи на рамената, да. Тя минава с вързани очи на висока, близо 5 метра тел. Да. Опъната. След това започнах с колонада, с рисура на животинки. Вече на 12 годишна възраст направих и моя основен номер, коронен, така да се нарича, който до ден днешен работа. Антипод, това е жонглерство с крака. Жонглирам различни предмети с крака и ръце. Да. Въртиш йога с крака и ръце. Също, да. И това е моят основен номер. Вече като умения, човек в цирка от малък пробва различни неща. Баланс на цилиндри, като моя баща, въздушна акробатика, като майка ми. Много различни неща, за да може да намериш своето и да във всеки един момент да имаш някакви допълнителни умения, ако ти се наложи нещо да... И пееш много хубаво. Благодаря. Сега в тази новата програма, която правите, картун цирка с анимационни герои и такива от филми герои, ти си Елза. Елза, да. Така като по-малка ходех на уроци по пеене, чисто любителски. Да. И това е нещо, което много ми харесва и бих искала да продължа да се развивам от страна на пеенето. Вече времето ще покаже дали всъщност умея или не. Да не стане така да избяга от цирка и да тръгне да пее по света. Добре, скажете ни за тази картун програма, която измислихте. Тя е много интересна. Идеята за картун циркус, тя така, как кажа, роди се преди години малко спонтанно, защото от самото съществуване на нашия цирк всяка година включвахме по един номер в програмата, в който да има някакви анимационни герои. От гледна точка на това, самите деца да се отпуснат по-лесно в цирка, да възприемат цирковото изкуство така по-с лекота, да ги зарадваме, дори и по-малките. Една година беше Маша и Мечока, една година имахме номер с всичките супергерои, които са от Супермен до Спайдермен до Капитан Америка. Следващи години имахме Трансформери и те са много впечатляващи. И всяка година, когато се връщахме и хората, нали, променяйки тези номера, много пъти ни питаха, защо няма Елза, защо няма Мечока, защо няма, и решихме да ги съберем. Този репертуар на трупа с годините в един спектакъл. Тематичен. И виждайки, че децата наистина харесват да виждат тяхните супергерои, любими анимационни, като Пес Патрул и други. И дори да не ги познават, пак е супер интересно за децата, защото, примерно, моите деца не познаваха, те още не гледат телевизия и някои от героите въобще не ги познават, но ги видяха за първи път на арената и много се впечатлиха, гледаха и ги помнят до ден днешен. Признавам, че е по-трудно от страна на
на артистите, защото когато си сложат един костюм на супергерой, някакси автоматично нещата, които правиш, нямат Тази тежест. не впечатляват по същия начин, защото да видиш Спайдермен, си свикнал, че в детското го виждаш, че прави много повече неща. И съвсем други. И съвсем други. Но въпреки това, хубавото е, че децата, виждайки тяхните герои в арената на един цирк, почват да свикват и да обичат това изкуство. В смисъл, доближаваме ги още от малки към цирка. Да. Девин, следиш ли какво се случва? Ти като ко-водещ сега, кой е наред да питаме за уменията? Ти ли си? Да. Добре. Кажи твоите умения. Мисля, че първо почнах да карам трактор в манежа с 3 ремаркета. Кога стана това? На каква възраст? Не помня. Бързо забравиш. Мисля, че беше на 6. На 6. Мисля, че бях на 6. А кога за първи път стъпи на манежа? На колко години? Сестра ти на 4, каза ти. Ти на 6, позакъснял се. Не помня. Те още от малки Влизат в репетиционна. Да. Примерно, моя баща е клоуна на програмата от 20 години насам. И той, когато викаше деца от публиката, още като малки на 2-3 годишни, те нормално, че като видят дядо и отиваха, те се предлагаха и влизаха в манежа. Да, и оттам почват да свикват с манежа, с светлините. Всички деца, които сме израснали в цирка и сме деца на циркови артисти, всяко дете така мечтае за светлините на манежа. Или всичките деца в цирка, като растат и си харесват по някой номер и почват да имитират артистите. Влюбват се от малки. Това е просто неизбежно. После вече като пораснат, то, как да кажа, живота си показва, съдбата си показва, нали, какъв им е пътя. Да, защото има много колеги, които в един момент избират друга професия. Нашите деца са свободни да го правят, но за момента ми се струва, че така... Че няма такъв шанс. Много, да. Добре, Криси, само ти ли си ми казала твоите умения? Ами от 4-5 годишна почнах да излизам на манежа. На 5 години излезнах с 2 номера. Първия беше въздушен на един коп трапец с един партньор. И той ме държеше и аз правих някои неща във въздуха. А другия беше на кънки. Навъртях се на кънки. А ти до ден днешен го правиш това понякога? Да, сега правя номер на въжета. И вече го правя от 3-4 години. На въжето, което се въртиш във въздуха. Да. И с баща ми и брат ми правим това с тръбата. Да. И така. Супер интересно. Добре, ти всичките от толкова малки. Разкажете ми какво е чувството да стъпиш на манежа. Аз знам, че в момента много се притеснявате, виждам. Не е много вашето да говорите пред камери и с микрофони, но какво е чувството да си част от цирк Иванов? Много хубаво. Много приятно. Една енергия и... Другите как гледат на вас? Твоите съученици как гледат на теб, като разберат, че работиш в цирка? Стават приятели с мен и им давам покани малко. Възползват се от теб! Търсиш ли си нови приятели? Да. Добре. Интересно, добре. Радват ли ти се? Показваш ли някакви номера? Гордо, да. Добре. А при вас как се случват нещата? Вашите приятели? Имате ли живот извън цирка, всъщност? Може би е първият въпрос. Трудно е. Да, имаме приятели извън цирка и роднини съответно. Да. Но... А те роднините са в цирка? Да. По-близките роднини, са в цирка. Но е трудно, понеже ние цяла година почти пътуваме из страната, понякога и в чужбина се налага. Нашите
приятели са на едно място, да кажем в София, във Варна и са... Да. Нали, трудно е комуникацията през цялото време и човек се вижда само когато не пътува зимата, когато си е на стационарно на базата. Тоест социалният живот малко страда. Ама вие имате програма тук в София обаче. Да. Да, може да се каже, че може би сме единственият цирк, който работи зимно време. Да. Нали, с шатрата си. Но пък имате приятели в цяла България. Така е. Няма голям град, където да отидем и да не ви чака някой. Така ли е? Много интересно. Добре, училището. Кажете сега социалния живот как се случва. Може би родителите да кажат. Ами, училището справяме се така с много отсъствия. Слава Богу, учителите са толерантни към нас. Иначе с материала, да, добре се справят. Може би дисциплината така от цирка, която имат, е още едно качество, което им помага и с учебния материал. Няма да забравя Ани, като беше първи клас и учителката казваше, ама тя като дойде на училище и само за цирк говори. Еми какво да прави това е живота? Така, по принцип, те нали, доста отсъстват, но като отидат в училище са така много популярни сред съучениците. Винаги се учителите много, нали? на всеки празник на училището казват, ама вашите деца нали ще покажат нещо? И се налага и да учат повече, защото трябва да наваксат. Да наваксат. А и все пак, според нас, образованието е много важно, защото да, когато си дете и растеш в цирка, на тебе ти харесва много цирковото изкуство и си готов всичко друго да оставиш на страна, нали, казвам го и от личен опит. Обаче е важно да имаш образование, защото в един утрешен ден не се знае нали, какво ще пожелаеш. Къде ще се духне вятъра, както се казва. И трябва човек да може да има избор, да има така още една пътека отворена в живота. За костюмите да поговорим. Разкажете ми, сега виждам, вие тук сте всички с еднакви костюми. И изобщо за всички костюми, аз знам, че ти ги шиеш. Повечето, да. Повечето, да. Имате страшно много костюми. От малка ми беше мечта да стана дизайнер. Тогава обаче имаше само едно такова училище в София и беше много далеч от къщи. За съжаление не ми позволиха да се запиша там. Но с течение на годините в цирка много експериментирах. Майка ми ме научи на много неща, как се правят костюми. И така някак от само себе си започнах да правя костюми за цял свят. За цял свят? Да, имах страшно много клиенти в Австралия, в цяла Европа, в Америка. И така се развиха нещата, че в един момент аз бях претрупана. Аз по цяла нощ шиех. Да, започнах да имам проблеми с зрението и в един момент си казах, аз добре сбъднах си мечтата, обаче тая моя мечта започна да ме изяжда. И беше ми много трудно да взема това решение, защото нали, когато едно нещо така те завърти, те омагьоса, е много трудно да се измъкнеш. Обаче реших да продължа да правя костюми само за моето семейство и за нашия цирк. Защото така наистина не стига времето. Така не е смогла. И така, тук последните 2-3 години вече ще станат. Приготвям костюми само за нашия спектакъл. Но наистина е много удовлетворение да видиш, да отвориш една страница в Австралия и да видиш нейни костюми от страхотни артисти в Америка, по цял свят. Много, много. И тя беше на изложение. Така ли? Да, в Испания на първото голямо цирково експо в Херона преди няколко години. Имах така собствено пространство там с костюми. Хубави неща са, но да, с всеки следващ костюм, който изработваш, някакси, когато го започнеш, нямаш търпение да го видиш готов и после ти хрумва следващия и следващия и някак е като, как да кажа, като наркотик в един момент. Да. И така. Но е хубаво да влизаш в манежа с костюм, който е изготвено специално за тебе от
от жената, която обичаш, за цялото семейство. Много е хубаво. Това, че е такъв семейен цирк ваш е много интересно, защото вие всъщност правите всичко. Хубаво е, че това нещо позволява на цялото семейство всеки да малко или много да реализира мечтите си. Ето, примерно, да шиеш костюми, да се занимаваш с животни или пък да караш трактор. Да караш трактор на 6 години. Точно така. Докато тя... Или да летиш, тя буквално лети. Тя от много малка ходи на гимнастика, художествена гимнастика, спортна гимнастика, била е на състезание в отбора. Не е случайно това летене. Да. И нали, вече като напредна, сега повече се насочи към цирка, но продължава с танци. В момента изпълнява хип-хоп танци. Хип-хоп танци. Може да разкажеш малко за... разкажи хип-хоп. Тази зима се записах в хип-хоп танци и отидох на 2 състезания. Спечелихме. Браво! Първо място и беше много хубаво. А вие сте група? Да. Ние сме цяла група, танцуваме всички заедно. Такива филми съм гледала много. Да, и аз гледам много филми. И пак казвам, в цирка е хубаво, защото ти позволява мечтите ти, примерно, да танцуваш, имаш къде да го правиш. Тя наистина се занимава има страшно много умения, която не ги знае с камшици да жонглира, да знае да жонглира, знае с моноцикъл да кара, въздушни номера да прави, наистина, акробатични неща. А ти, когато за първи път започна да правиш тази въздушна акробатика, не те ли беше страх? Не. Как преодоля страха? Не ме беше страх. Доверявах се и си казах, аз го мога, нямам от какво да се страхувам и успях да го... Първият номер въздушен беше с наш колега, който от Украйна, Олег, който той стои на главата си, докато трапеца се люлее. Той се казва коп трапец и с ръцете държи човек отдолу, т.е. тя. И той репетираше с нея и я научи. И така беше нейният дебют с трапеца. А други колеги, които те имаха номер с кънки, също всеки ден, когато те репетираха, и тя отиваше при тях и по-малко я научиха да прави шпагат. И с тренировките, защото художествената гимнастика и спортната гимнастика наистина ти дават едни страхотни основи за много добри умения, и тя вече продължи да развива с тези номера, които тепърва и предстои да прави. Но е важно да кажем, че от 4 годишна е на художествена гимнастика по нейно желание. От много маничка пред телевизора гледа художествена гимнастика състезания и започва да прави хореографии, да танцува. Сама пожела и имаше желание да се запише. Беше сравнително много маничка за нейната възраст, за да започне. Треньорките да я вземат, защото тя още не се разбираше какво говори. 4 годинки, обаче съгласиха се да направим една пробна тренировка. Тя беше така до тук, на височина на другите момиченца. И след тренировката, треньорката каза, ще я вземем. Какво да правим? Тя вика, гледаме в очите и не мига и всичко изпълнява толкова старателна и наистина така... Докато той... Съвсем малко си намери... Той не е толкова дисциплиниран. Не. Виждам да учи. Определено. И той ходи на гимнастика вече от няколко години. Там тренирах преди аз. Той не тренира за състезание, защото наистина няма. Няма това желание и дисциплина. Тази дисциплина и... Предпочита каскадите и клоунадата. Общо взето гимнастиката за това е ползвана. Каскадите? Ти обичаш адреналина? Сега се учи да скача на батут, т.е. акробатични неща и полека. Супер. Добре, има ли цирка според вас в бъдеще в България? Българският цирк? То е трудно за всяко едно нещо да кажем дали изобщо има бъдеще в България, не само за цирка. За съжаление. Много трудно.
То по принцип цирка никъде не е лесен като професия. Това е един живот на колела, който не е за всеки. Но пък ако го обичаш и си е вътре в тебе, не ти тежи. Трудно е, по-скоро е неприятно отношението на държавата и на обществото понякога. Не само, че наричат с думата цирк много грозни неща, това ние сме над тези неща. Преди години ни бяха много неприятни, но някак човек претръпва и спира да обръща внимание. Може би обидно е отношението на общините и на държавата най-вече, защото няма никакво отношение към нас, като към едно изкуство, като хора, които се занимават с култура или че носим нещо положително на града, в който идваме. По-скоро, има места, където администрацията прави всичко възможно да не се занимава с нас и да не... Не го разбират това. Не само, просто когато отидеш в един град и ти така изстрелят някаква наем за терена най-малкото, което е няколко хиляди лева за един ден, което ние просто като приход няма изобщо как да го генерираме, камо ли много пъти сме чистили всякакви сметища и криви поляни и разорани ниви и така нататък, само да сме... Дават ли такова пространство? Не, просто не ти ги дават. Много пъти не ги дават или дават нещо такова, което... за съжаление, примерно в Германия, в Белгия, в някои европейски държави си имат обособени места в парковете, в центровете, където на хората с деца да им бъде удобно да отидат на цирк, не да трябва да пътуват до извън града едва ли не, защото нас обикновено там ни пращат. За съжаление, тук в България всичко е някак, изобщо културата като цяло не стои на този пиедестал, на който би трябвало. Всичко е един комерциализъм у нас, за съжаление. Съответно е много трудно да градиш нещо, да се занимаваш с изкуство, да си учиш децата, да имат умения, да развиват това нещо, като с повечето време се занимаваш с бюрокрация и с логистика. Като кажат, няма място къде да се построи цирк и ти трябва да търсиш частни терени. В смисъл, просто е по-сложно, отколкото би трябвало да бъде. До такава степен усложняват нещата. То не е направено нарочно, просто когато нямаш... няма политика, която както в Италия, всяка община е задължена да има място, площадка, където цирк да може да се разполага, както във Франция и в Германия, докато тук няма такова нещо, което да е задължително и е по усмотрение на общините, дали да има или да няма. И съответно, пак казвам, е много трудно и това е това, което те кара да нямаш време да се занимаваш с нещата, които обичаш да правиш. Както и да е. Все пак в Италия казват, че цирк е имало, ще има, и докато има деца, винаги ще има цирк. Надявам се наистина да е така. Въпреки, че днешно време с интернет и с нещата, които новите технологии, виждам, че децата са много така по-насочени. Има ли промяна в децата като публика? Всяка следваща година има огромна промяна. Какво наблюдавате? Разкажете ми. Защото по принцип за децата цирка е една огромна магия. Аз виждам и по моите деца и те са като, не знам, все едно се случва нещо извънземно, когато са на цирк. Цирка е магия, обаче родителите са тези, които трябва да поискат децата им да почувстват тази магия, в смисъл най-малкото да ги доведат, защото детето, когато никога не е ходило на цирк, не знае какво е цирка, той няма да каже, искам да ме заведеш на цирк. Родителят е този, който трябва да го запознае детето с това изкуство. Това е като с театъра.
И едно от нещата е, Абсолютно, да. че не е самия цирк какво ще видиш чак толкова много, колкото изживяването на едно семейство да хване детето за ръка, да го заведе и на детето да му стане този спомен, че е отишъл да види цирк. Със семейство. Със семейство, аромата. Да се забавлява. И както много хора до днешно време казват, аз спомням си, майка ми и баща ми ме водиха на стационарния цирк или пък еди къде си и това ти остава. В днешно време, пак казвам, децата са насочени по-към технологиите и тези неща не ги истинските изживявания, предвид сме малко като не ги привличат предварително, но пък впечатляват ги. Но по-трудно ги забавлявате в днешно време. Това ли наблюдавате? Да. Различно. Също и хумора е. Различно, да. И хумора, примерно, е много по-различен. Едно дете днешно време се смее ако преди 20 години се смееха на клоуна по един начин, днешно време трябва да търсиш нов език, за да достигнеш до децата. Защото някои неща не ги разбират. А някои се и плашат направо от клоуните, защото филмите така наложиха. Да, беше време има и такива. От прекаленото гледане на такива филми. Но за късмет има много хора, които обичат цирка, които обичат децата точно да ги изкарат от компютрите, от технологиите и да ги доведат малко да видят реални неща. Това е забавление за цялото семейство. Ето както вие сте семейство, посрещате други семейства и това всъщност трябва да е удоволствие за цялото семейство. Това е фактът. Ние, нашите деца, се водим по тях какво да имаме в програмата, как да насочиме нашите представления. Ето, примерно тези картун циркус или пък имаме специално шоу, което е за Хелоуин. За Хелоуин, да. С годините видях, че нашите деца така все повече се интересуват от Хелоуин, от този празник и по наше наблюдение решихме, че може да го развиеме в цирка, да се... Вие създавате много интересни и различни програми. Стремите се да има разнообразие, за да може да ви посещават все пак едни и същи семейства. Разкажете ми за фестивала последния, който направите. Много, много интересно. Ти не гледаш някакси положително на това. Идеята е се роди много лесно. И е разработена страхотно. Разкажете ми. Защото през годините направихме една програма, направихме цирка, който ни е класическия, с декорите. После направихме картун циркус, който той беше представление насочено да работи зимата в залите. С тези декори, и правейки тези неща 1+2+3, дойде момента, който казахме, това ще е хубаво да го сложим на едно място и по тази формула, която е малко по-различна. Ние винаги търсиме нещо малко по-различно, да не е обичайното, колко просто успяваме. Защото и на нас не ни е така интересно да правим много дълго едно и също. Мога да кажа. Колко успяваме, не може да кажем. Понякога се получават по-добре нещата, понякога не. Успявате идеално. Но този фестивал беше точно идеята да има децата да имат повече свобода да тичат. Той има и луна парк. Има и луна парк. Идеята беше в един билет, една цена, всичко да бъде включено, без човек да се притеснява, ама не мога да го кача на това, на тази люлка или колкото пъти искаш да може да се качи на тракторчето, на влакчето. Да гледат и едната програма, и другата, да сменят обстановката, да има храна. И пак казвам, с много голям ентузиазъм го направихме този фестивал. Но има ли но, както всичките неща, както всичките неща, които сме правили първия път, винаги има какво да подобриш и да се насочиш по-добре. Спомням си първия Хелоуин, който беше преди 18 години, беше в Комакио в Италия и
и беше А там го направихте за първи път тази за първи път, програма? да, Хелоуин. Спомням си първия коледен цирк, който направихме във Варна и беше в зала и съответно с годините го подобряваш. Кога ще има пак такъв фестивал? Колко си може по-скоро. Чакам с нетърпение пак да построя така всичките шатри и да... Но този път ще изберем сезон, в който така. А лятото не може ли пак? Запълнена програмата. Защото той е изключително интересен, защото наистина опъвате абсолютно всички шатри, има много забавления с децата и това са 4 часа, в които цялото семейство вътре правят каквото си искат. Хапват, играят, фокуси. Беше предизвикателство за 4 часа, защото това са за вас много работа. Не, за хората, за публиката, дали не знаехме дали 4 часа ще минат бързо или ще кажат, не свършва. Никога не знаеш публиката как ще реагира на едно събитие и се радваме, че така положително беше. За съжаление времето, дъждовете не помагат, но ще го направим. Сега какво предстои? Националното турне на Картун Циркус. Започва национално турне, добре. Това ще бъде в Шатра. Супер, т.е. вълнуващо лято. Да. Взето ние, всяка година ни е вълнуващо лятото и сме така... извън България излизате ли сега? Наскоро не, но видяхме, че тук в България добре се възприемат нашите представления. Стараем се да правим нови неща, нови предизвикателства. Преди няколко години направихме рок циркус в Бургас, което беше наистина рок циркус. Беше едно шоу, което наистина на цялото ни семейство стана така любимо. Беше Бургас. Балерините бяха от Италия, имаше спортен, от Нефтохимик се бяха включили младежи, акробати. Много различни хора събрахме от различни браншове даже. И стана много интересен спектакъл. Имахме бенд на живо. Само то по себе си любимите си парчета, адаптирахме всеки един номер към... направиха се специални фотографии към парчетата. Всяко едно парче беше избрано за определен номер. Имаше доста работа. Се променяха според номера, за да има акценти, финали и така нататък. И наистина много те зарежда рока и събрано с цирка. Беше нещо много ни хареса това шоу и чакаме с нетърпение пак да го направим, когато дойде момента. Пак ли в Бургас? Не знам. Много вече трета година ни е много трудно да събереме целият този същия екип по едно и също време да са свободни всички тези хора, за да го направим отново, но живот и здраве и този момент ще дойде. Съответно, точната локация, точния момент. Всичко е ужасно трудна имаме много неща, които стоят на стендбай и са готови да бъдат подобрени и направени отново. Аз едно от нещата, които много, много харесвам, романтиката, която се получава, когато се правят представления на открито. Под звездите. Ние сме правили в повече от един път такиви с цялият цирк, вътрешността, която е построена. Наистина вечерта се получава нещо много романтично. Без шатър. Но пък с всичките лампички и въздушни номера. Така под открито небе и последно пандемията, която беше правихме тези неща и беше наистина... Въпреки пандемията имаме хубав спомен от този сезон. Хубаво е, че има човек възможност да променя, да прави нови неща, да прави... Добре, да попитам тук момичетата, тъй като те много се омълчаха и ти тук водиш, ти нищо не казваш. Задай един въпрос. Ти какъв въпрос ще зададеш на сестрите си? Няма да чуем сега. Коя година са се родили? Не, това дами никога не се питат такива неща. Боже, край, изгреших. Ти знаеш ли коя година са се родили? се питат момичета такива неща. Питай ги за какво мечтаят. За какво мечтаят?
Силно да чуят всички. За какво мечтаят? Аз ли го задаваш въпроса? Да. За какво мечтаеш? Ами мечтая да успея да направя много хубав номер и да обикалям и света. Че и сега правиш много хубав номер, да ти кажа под секрет. Тази мечта си Още сбъднала. по-хубав Още искам. по-хубав. Добре, добре. По-труден, по-сложен. Какво значи Да, по-хубав номер? по-изненадан, по-труден. И Да обикаляш света, имаш предвид в други циркове. да, и света. Да обикалям в други циркове, на участие също. Според мен ще бъде много хубаво. Да, ще черпиш опит. Това е едно от хубавото нещо на да бъдеш цирков артист, точно да можеш да видиш света, да обикаляш. Да. Ние сме имали тази възможност като малък и ми се иска и моите деца също един ден да имат тази възможност да видят, да бъдат една година в Испания, една година в Италия, в Франция или където ги... Моя баща 4 години е бил в Америка и спомените, които има и разказите. Да. Нейната майка също са били в Америка и това са неща, които ти остават за цял живот да обикаляш. И Вие сте Срещаш свикнали, различни хора с различни култури, защото винаги в цирка срещаш хора от различни националности, от всички краища на света. Винаги артистичните състави са много пъстри. Да. Когато се събирате вечер, така всеки носи по нещо от своята кухня, разкази от различни краища на света. В смисъл, в цирка е наистина много така обогатяващо, когато всяка година си в различен колектив, в различен цирк. Но вие говорите на един и същи език. Да. На езика на изкуството. Добре, Да. ти за какво мечтаеш? Мога да кажа, че за толкова години, няма да казвам колко съм. За толкова години, без да споменавам на колко съм. Да. Мечтите винаги са ми се сбъдвали и продължават да се сбъдват. Затова се надявам, като си пожелая да бъдем здрави, успешни и да сме все така заедно и това да се случи. И занапред да продължаваме в същия дух. Пожелавате да не се делите, ама сестра ти тук гледа с половин пожелавам и да се сбъдне мечтата. Моята първа братовчетка, негова племеница, тя е израснала в Италия, завършила е и академията цирковата в Верона. Тя точно сбъдва тази своя мечта, да обикаля, да прави различни жанрове, въпреки че си има 2 страхотни номера, с които обикаля света и много други неща прави със своите умения, така да се каже. Но и винаги си е добре дошла. Да. Аз мисля, знае, че вкъщи винаги някой я чака. Да, идва и при нас. Къде е вкъщи? Ми в нашия цирк. Когато се реши, да. Стискаме и палци. Идва си при нас, прави няколко месеца, така, после пак тръгва. Моята племеница, които и стискаме палци, тя сега ще завърши тази година университет в Милано и успява да съчетава и ученето с пътуването из цял свят. А вие? Университет? Сложно. Сложно, да. Но Да това не пречи човек да се записва на това, което му харесва. Курсове има днешно време, които позволяват точно за такива професии като нашите да съчетаваме. И да, университет е 4-5 години. Е доста трудно вече в такова ниво да отсъстваш и да съчетаваш работата. Нашето не е само работа, нашето е и начин на живот. Няма как да оставиш едното за сметка на другото. Тренирате много, нали? От сутрин до вечер. Всеки ден имаме по възможност тренировки, но имаме и други задължения, освен манежа. Ние сме едно цяло, което движат този цирк. Някой се занимава с организацията, друг с това да се включи ток на време, вода, транспорт. Ние сме всичко. Имате ли се делегирани такива задължения? Всички сме. Браво! Всеки един от нас. Ние сме и шофьори, и организатори, всичко сме си ние, да. Затова е трудно
Много странно ме гледат, като слезна от някой камион, защото тя ми е една от най-добрата ми шофьорки. Да. Браво! Твоите задължения какви са? Освен да се забавляваш. Аз те видях там на фестивала. Само тичаш, хапаш си памук тук, там се забавляваш, караш някаква тротинетка, качиш се, направиш се номера, после пак балони. Той следи изкъсо дали си вършат работата. Да, следи всички изкъсо, пробва всичко, което правят. Той е нашия бъдещ технически ръководител. Много пъти той много от нещата ги знае, защото постоянно наблюдава нашия технически екип, кой какво прави. И понякога забелязва неща, които другите забравят. Така ли? Нали, примерно тая стълба, защо е оставена там, той ще премести, ще закара на място. И много добре знае в нашите 13 камиона, във всеки един камион какво има. Аз не знам. И ключовете не знам на кой камион, кой ключ е. Ако не видя, нали, на всяка връзка какво е написано, той ги познава всичките, знае във всеки камион какво има. Много е това така, също си е дарба. Да, го... Ти за какво мечтаеш? Не знам. Не знаеш още? Или не помниш? Не знам. Има време. Кажи си, какво Кажи не се притеснявай. За какво мечтаеш? Със сигурност не е пожарникар или полицай да станеш. Да стане известен. Така ли? Той ми каза, че мечта да стане известен. Това ли е? Кажи, разкажи да е. Тук твоите родители ми казаха, че се направи YouTube канал. Вярно ли? Да. Я разкажи за YouTube канала. Кажи сега е времето да го популяризираш. Кажи, какво ще гледаме в твоя YouTube канал? Неща с Лего, как строя. Така ли? Аз мисля, че кажеш циркови, но неща с Лего, строиш Лего. Да. Това ти е страст. Имам видео как се строи ремарке с Лего и бар. Браво! Това е много модерно в момента. Всички строят Лего. Само, че той строи циркови неща. Така ли? Да. Камиончета, ремаркенца, всякакви такива. А разликата сега, като казахте камиончеца, ремаркета, сетих за номера с животните, защото те са сложени в едни ремаркета и нали, много се промени цирка през годините. Едно време имаше страшно много животни. Аз като бях малък имаше в Италия, имаше жирафи, имаше носорог в цирка, бели мечки. То там все още има. Тук няма. Има ли все още там? Се променят. Тук имаше и лъвове. Тук ни ги забраниха дивите животни от 2015 година. То не, че тогава имаше само една дресура на лъва останала у нас, но нали, излезе закона, че забраниха дивите животни. А това е само у нас? Не се е променило много нещата, защото ние винаги сме имали домашни животни. Да. Нали, птици, зайчета, козички, такива неща. А как се е променил за вас цирка през тези години, през тези 20 години, откакто съществува цирки? Много се е променил. Като... Не мисля, че имаме толкова време да го разкажем. Както едно дете, което виждаш всеки изминат ден как расте. Понякога не го осъзнаваш, не го виждаш, но като се обърнеш назад, виждаш как е било малко детенце, а сега нали, расте. Да. И всяка измината година расте. Дори се променя, да. Само те са част от тази промяна, как се развиваме, как... Те са най-големият ни творчески двигател, мога да кажа, защото все пак и нашата аудитория е детска. Да. И ние се водиме по интересите на нашите деца, винаги търсиме тяхното мнение, нали, нещата, винаги приемаме и тяхните предложения. Като седнем да правим нов спектакъл, нов сценарий, винаги сядаме всички заедно. Да, всички заедно. Дават се идеи, сме като една група, един колектив. И самите ни спектакли са толкова пъстри и са хубави и за деца, и за родители, защото ние като малко по-големи, айде така да кажа, и по-виждали неща в цирка и в чужбина, нали, на доста по-високо ниво. За нас е много важно да се изпипа трикса, както се казва. Нали, постижението да го има и така нататък. Гледаме ги нещата от
по тая камбанария професионална, докато пък те ги виждат по-арт, по-творчески, нали. Хореографията, много пъти ние може да подцениме хореографията в един номер, защото триксът, да речем, е силен, но пък те като добавят от тях и когато се съчетават нещата, тогава излизат наистина добрите продукти. Се получава комбинация, да. За да... А наблюдавате ли някакво отдръпване на публиката през годините от цирковото изкуство? Има периоди, които просто публиката се отдръпва, после пак се връща. Преди пандемията мога да кажа, че така бяхме си, може би, направили име вече в България и работехме наистина целия сезон на пълен цирк. Всеки Божи ден цирка винаги беше пълен, не стигаха местата. Така, като дойде пандемията, доста разбърка нещата. Оцеляхме, слава Богу. Беше голямо предизвикателство, но оцеляхме. Даже мога да кажа, че имаме и хубави спомени и може би пандемията беше и повод пък да направим неща, за които никога не сме предполагали, че можем да направим. Като градинарството. Градинарство. Само това не очаквах да кажете. Да, извоювахме си тогава пък за първи път и държавата да ни обърне внимание като изкуство. И така успяхме да се преборим за програма за цирк към Национален фонд култура, която вече няколко години тече. Ние общо взето, да, след пандемията пак имахме много силен период, може би защото на хората им беше забранено да посещават такива мероприятия. Сега пак има малко отлив. Вижда се, че хората са притеснени. Сега икономическата криза също се усеща може би във всички браншове. И пък ние сме все пак семейно мероприятие и бюджета на едно семейство, как да кажа, той се влияе от всичко. Да, трябва повече билети. Да, и затова правим всичко възможно да държиме максимално ниски цените на билетите. Подаряваме в детските градини дори ваучери за безплатни билети за децата. Както се казва, когато има такива кризи, ние просто оцеляваме. Нали? Спира до един момент развитието, но пък, слава Богу, имаме достатъчно материал така, какво да предложим на публиката. Когато отмине кризата, тръгнат пак нещата нагоре, продължаваме развитието и така. Цирка трябва да се адаптира винаги с времената. Това е много сложното при вас. Трябва постоянно да се адаптирате. Винаги сте на колела. Постоянно времената се менят. Както казах, най-простите неща, които са комичната част в един цирк, преди 20 години се смееха, публиката се смееше на едно нещо, днешно време се смее на друго. В днешно време някои от нещата децата изобщо не биха ги разбрали. Някои от реквизитите няма да знаят какво са. Има неща, които се възприемат преди 20 години. Животните се възприемаха по един начин, сега вече се възприемат по друг. И трябва човек да върви с времената. Ние се стараеме това да правим. Не казвам, че е лесно. Ти лично след всяко представление изпращаш гостите, които са били на цирка. Защо го правиш? От 20 години. Да, винаги, всеки път. Да. Това е моя начин това е което ме зарежда. Да продължавам да правя това, което правя. Когато хората дойдат на цирк, много пъти са кисели, много пъти са сърдити, виждаш умислени, и когато излизат и когато си тръгват и видиш, че хората са доволни, значи това ми е начин да разбера дали сме се справили добре, дали има нещо за коригиране, защото имало и периоди и представления, които колкото и да се стараеш, не се получава спойка, не се получава хубав продукт и трябва да го оправиш. И съответно изпращането на публиката за мен е един много важен момент, който мога да усета хората как дали са доволни, дали не са и съответно дали трябва нещо да се пипне, да се подобри, дали... И плюс това, че наистина ми харесва като вдъхновение. Да ги изпращам. Все пак са мои гости. Да, така гости на вашето семейство. Да, точно. Добре, за хората цирка е магия. Какво е за вас цирка?
Религия, може би, най-се доближава така като... Защото то не е само начин на живот, професия. Това е нещо, за което без да искаш, мислиш постоянно. Когато чуеш една песен по радиото, ти си представяш някакъв цирков номер. Нещо, което доста обсебващо, мога да кажа. Когато видиш някой облечен, си представяш костюм. Или когато видиш, за съжаление, понякога всичко ни насочва към нашата професия. Наистина не е само професия, която да правиш 7 часа и после да се върнеш вкъщи. Да, то си е начин на живот, който дори и труден. Дори и труден е хубаво. Но едно от хубавите неща в този начин на живот е семейството. Защото ти позволява да си заедно. Аз, моите деца, много се гордея с тях, много ме радват какви личности растат. И сме си наистина много близки. Нали, наблюдаваме така наши познати и приятели, които така имат формална работа, децата ходят на училище цял ден. Някакси няма тази близост. Ние сме и родители и деца, ние сме и приятели, ние сме и колеги. В смисъл във всеки един аспект от живота ние сме до децата си. И сте винаги заедно. Да. Какво е за вас цирка, освен семейство? Всичко. За теб какво, Маника? Не знам. Ама ти какво знаеш? Не дай така, кой клас си? Втори. Трябва да знаеш нещо вече във втори клас, не знаеш. Добре, какво да си кажем накрая? За край какво да си кажем? Пожелайте нещо на нашите зрители. Може би бих им пожелала най-вече да са здрави, защото без здраве нямаме нищо. Да. Да не се оставят на комплексите, на суетата, на това, което виждаме постоянно в телефоните, нали, че е много важно да имаш най-скъпите обувки, най-хубавата кола и така нататък. Да се замислят, че всъщност реалният живот трябва да се живее. Ние трябва да живеем за истинските моменти извън технологиите. И да не оставяме децата да се зомбират. Децата ни са наистина много интелигентни, много талантливи. Всички деца имам предвид, защото те са като една глина, която ние като общество трябва да моделираме по най-добрия начин, за да ги направим хубави хора, нали? Да имаме едно хубаво общество. И все пак те ще са тези, които ще се грижат за нас, когато остарееме. И не е хубаво да ги оставяме така на самотек в социалните мрежи. Трябва да им доставяме наистина реални емоции, истински емоции. И забавления, да. И може би това искам да им пожелая, да живеят живота си в реалната среда. Да са част от живота. И в реалната. То не е, едното не е казано, че... Аз пък бих пожелал най-вече да са здрави, защото това е най-важното. И малко повече да се отпускат хората, да се наслаждават повече на нещата, не да търсят постоянно кусури, защото на последно време виждам, наблюдението ми е в Италия, в други държави, как повече се радват на елементарни неща. Тук все сме недоволни от нещо. Докато тук винаги се търси къде това е сгрешено, кой е направил това, защо еди какво си, и някакси и обществото се превръща в малко по-кисело, отколкото няма толкова причини. Наистина, в последните години, примерно, хората са много по-склонни да напишат лоши отзиви, ако някъде нещо не са били доволни, отколкото хубави отзиви, ако са останали някъде доволни. Да. И по това може да видиш как хората са някакси са по-насочени към да търсят кусури, вместо да се наслаждават на това, което... Те го наричат взискател. Това се вижда и в общуването между хората. Това стана и толкова трудно общуването, защото никога не забелязваш добрите черти на човека, винаги гледаш първо. Много години сме се борили, нали, да угодим на всички взискателни хора. Да. Докъде сме успявали, докъде не, но
давам си сметка, че не винаги трябва човек да угажда на... Защото никога не може. Не може. Категорично не може. Това хората са всичките различни, всеки с настроение, всеки с... Но... Най-важното е това, което правиме, нас да ни прави щастливи, оттам вече ние това го предаваме на енергията на нашите хората, зрители, така че... Вие? Какво ще пожелаете? Аз ще пожелая хората да обичат повече себе си на първо място, за да могат всичко останало, което им се случва, да го приемат с повече любов, с повече позитивизъм. Защото ти ако не харесваш нещо в себе си, всичко останало си го избиваш на някой друг в нещо друго. Да бъдат здрави и... Да ходят на цирк. Да обичат цирковото изкуство. От само себе си. Да. Най-интересното, че хората казват, нали, защо не ходите на цирка? Моите деца вече са големи, нали? Доста хора, които идват без деца на цирк, се изненадват, нали, колко хубаво си изкарват и как не предполагат всъщност какво ще им се случи. Между другото, ние не по-лошо от децата се изкарваме в много от забавленията, които правим за децата. Даже понякога те са повече за нас, защото ние ги виждаме и през техните очи. И смисъл, то става толкова забавно и когато с семейството се споделяш този момент, става още по-хубаво. Ти какво ще пожелаеш? Много, много здраве, щастие и нищо да не ги спира. Да си сбъднат мечтите и да не слушат другите, да си спасат мечти. Браво! И да не правят тези номера от дома, нали, които ти правиш. Да не ги правят домашни условия. Добре, ти? Да са живи и здрави и да не хвърлят отпадъците в... Къде да не хвърлят отпадъците? На земята. Браво! Хубаво пожелание. Да си ги изхвърлят в кошчето, иначе няма да живеем. Браво! Много, много добро. Какво ти почуш да се прави? И също така да се абонирате за канала с камбанката. Така? Обаче моя. Браво! Моя се казва Игри с Девин. Игри с Девин? Да. Чудесно. Значи Игри с Девин, абонирайте се за канала му с камбанката, ама и за моя се абонирайте с камбанката. И ти да се абонираш. И ти да се абонираш за моя канал. Много ви благодаря, че бяхте мои гости. Пожелавам ви с цялото си сърце цирковото изкуство да тръгва само нагоре от сега нататък. Да има все повече зрители под манежа, да има все повече усмивки детски и разбира се, да сте много здрави, за да продължавате да вършите тази нелека работа. Благодаря за тази положителна енергия, която така ни зарежда като излизате, като публика, да. Да, ние сме ваши фенове и почти всички представления сме гледали, това с Рока не сме, но ще чакаме да дойде тук в София. Скъпи приятели, ако и на вас е харесал епизода, давайте палчета, слагайте коментари отдолу под видеото и го споделяйте в социалните мрежи. Да не забравяйте да се абонирате за канала на Девин и за моя, камбанката и така. И най-важното, не забравяйте да се усмихвате. Никой не живее два живота.